на Кубрат Пулев. Именно тези атаки в тялото все още не ги виждаме да попадат. Има дори такъв нокаут Кубрат Пулев с прав удар в тялото срещу Мат Скелтън. Британския ветеран. Опитва се да работи с по-малко удари, но за сметка на това да бъдат по-точни и по-силни Кобрата. Срещу себе си обаче има един значително сериозен и опитен противник. Нещата му се получават в по-голямата част от матча, но в дадени моменти допуска и грешки. Минутка до края на третия рунд. Опита сега един десен да вкара Кубрат, отново не успя. Завърших с самата ръка, ето го това, което сега направи и може би ще му свърши повече работа. Лош десен попадна в главата на Кубрат Пулев. Играе почти вече с изцяло свален гард Кобрата. ...30 секунди. Неудобен противник определено е Дерик Роси. Много прибран в защита. Тук можеше да стане страшно. Виждате как кърви носа на Дерик Роси. Добре го е нацелил Кубрат. Край на третата част. За съжаление, този удар, който беше в края на третия рунд, не попадна точно в целта, иначе матчът може би щеше да свърши още тук. Въпреки всичко ми се струва, че нещата се развиват добре. Ще трябва да завършва с предната си ръка. Иска наставника на Кубрат да използва повече и дясната да я вкара. Но преди това, може би, както самият ти каза, не е лошо да се подготви и с левия прав. По-често го използва Боби левия си прав Кубрат Пулев в предишните матчи, отколкото в момента. За силните му оръжия. Задължително е да подготвя с тази предна ръка. Задължително е да намери дистанцията и да разбие подготовката на Дерик Роси. В същото време обаче всеки играе толкова, доколкото му позволяват възможностите и ние знаем, че противника му тази вечер е действително сериозен. Много сериозен човек, който е играл 12 рундови мачове. Има 2 загуби от претендента за световното титул Еди Чембърс. И има загуби от европейски шампион Александър Димитренко. Хубав апъркът на Кубрат Пулев. Пропуска Дерик Роси. Точен ляв на Кубрат. Ще се намеси рефера. Само с устна команда. Троен ляв прав на Дерик Роси. Неточен. Сега отново атакува тялото. Добре се защитава Кобрата в началото на четвъртия рунд. Решително тръгва в атака. Това е много хубаво, което се случи сега преди малко. Показва достоинствата на българската боксова школа. Разнообразните атаки, разнообразния бокс. От 2004 година е професионалист Дерик Роси, а Кубрат стартира своята профи кариера през 2009. Двамата имат един общ противник, Зак Пейдж. И Дерик Роси и Кубрат Пулев го побеждават. Много интересен боксер е Зак Пейдж. Подценяван, но и неведнъж правил изненади. Вече сме в средата на четвъртия рунд. За малко да попадне този десен на Кубрат. Вкарва адски много сила в своите атаки Кубрат. От тук нататък започва да става вече истинския бокс. След четвъртия рунд, тогава когато боксерите не са толкова свежи вече, когато са хвърли огромни усилия в атаките и в защитите си, сега вече се вижда и характера и на двамата бойци. Още веднъж да ви напомня, ако сега се включвате в нашото пряко предаване. Матчът е в 8 рунда. Отлично се справи в тази ситуация. Кобрата затвори играта много бързо. До момента като че ли това е най-добрият рунд на Кубрат Пулев. Убедително го взима. Има още време, разбира се.
Пропусна крушето на Кубрат. Дерик Роси също не успя да контратакува. Точен ляв. Добре се затваря българина. А Дерик Роси като че ли промени изцяло стратегията си. Вече не е толкова бърз, ми се струва, с тези мълниеносни левачки, които вкарваше първите 3 рунда. И на които Кубрат нямаше отговор. Започна да търси позиция за нанасяне на по-силни удари Дерик Роси. За наше щастие Кубрат реагира успешно на тези удари и не позволява да ги получи. Открива се Дерик Роси, сега се хлъзна. Шанс за Кубрат Пулев. Много добър рунд за Кобрата. Аноса на Дерик Роси продължава да тече. Първи убедително взет рунд. За българин тук може да бъдем единодушни, ми се струва. Абсолютно единодушни. Взе Кобрата този рунд. От тук нататък предполагам, че ще започне да налага своето темпо на играта. Ще започне да показва и физическите си качества, освен на техническите си, своя характер и смятам, че няма да има никакъв проблем. Това е втори двубой за Кубрат за 2011 година. Последните си 3 мача Кобрата печели по точки, но наистина срещу сериозни съперници. Кариерата си е победил хора като Паул Видос, Мац Келтън, Доминик Гуин, вече споменахме за него. Да, действително печели по точки, но печели по точки срещу едни от изключително опитни съперници, бивши европейски шампиони и участници в много боеве за световни титли на различни федерации. Пети рунд. Матчът вече е преполовен. Намираме се в развръзката, може би, на този двубой. Отново правим впечатление, че Кубрат Пулев не търси на всяка цена да атакува. Гледа да си подбере добре позиция, добър ъгъл да намери и да издебне Дерик Роси. Не е вече толкова активен американеца. Ето ги неговите леви прави отиват на хаос. Забелязва се чувствително забавяне в ударите на Роси, но това не бива да ни залъгва, защото във всеки един момент може да я експлодира. Може това да е тактически капан. Точен ляв прав на Кубрат Пулев. Още един убийствен десен. Много добра акция на Кубрат Пулев. Вижда се какво става, когато левия започне да влиза. Ляв апъркът. Отговори Дерик Роси, но Кубрат Пулев отново е в атака. 3-4 удара. Проблеми за американеца. Ляв главата на Дерик Роси. Още един хубав десен. Страхотна акция на Кубрат Пулев. Сега е момента. Опитва да атакува и в тялото. Разпиляне гарда на Дерик Роси. Не е способен той да се съпротивлява. Още малко трябва да натисне Кубрат. Падна жестоко гарда на Дерик Роси. Не достига левия прав на Роси до целта. Кубрат отново има възможност да подготви нова атака. Ще трябва да поеме леко въздух, да се прицели малко по-добре, да събере силички. Облегна се на въжета Дерик Роси. Усеща като че ли Кубрат, че неговият съперник изпитва затруднения в този момент. Сериозни затруднения изпитва Дерик Роси. За съжаление, Кубрат не беше достатъчно прецизен в завършващите фази на атаките. Още един точен десен, без подготовка. Няма никъде гарда на американеца. Почти всичко вече влиза в целта. Отлично се развива матча до този момент за Кобрата с перфектна тактическа постройка. О, какъв ляв! Ляво куршен! Край на тази среща. Намеса на рефера. Този двубой няма да продължи. Победа с технически нокаут за Кубрат Пулев. Текъл в пети рунд, нещо, което всички ние искаме да виждаме срещу сериозни противници. Отлична игра на Кобрата в този двубой. Може би имаше шанс още малко да бъде продължена срещата. Реално показваше наистина, че не отговаря на ударите Дерик Роси, но пък стоеше прав. Имаше шанс да продължи още малко този матч за наша наслада и за съжаление за това, че беше прекратена по-рано, но все пак може би съдята усети на време ролята на съдиите в такъв момент и да запазят здравето на състезателите. Разправят се хората от щаба на
Дерик Роси искаше да продължи американеца, но ако продължаваше да получава толкова тежки удари, почти всичко, почти 100% в този пети рунд попадна в целта. И според мен, вместо да се разправят и да се карат със съдята, по-добре да му благодарят и да ходят да го черпат после по едно уиски, защото не се знае къде ще свърши Роси, ако матчът беше продължил. Много тежки удари. Ето точно тук. Ето за това дясно круше говорих, че не стана идеално точно. И тук отново рамото спря атаката на Кубрат. Това е заключителният момент. Отлична комбинация. Ляв-десен, ляво круше. И на места на рефера беше разклатен Дерик Роси. На момента щеше да падне, може би, след още един-два удара. Точно толкова трябваше. Вече беше готов, само трябваше да някой да му помогне. Ето го победителя, Кубрат Пулев. Не е доволен Дерик Роси. Четвърта загуба в неговата кариера. Виждате Николай Валуев на заден план. Той се усмихва, Кобрата гледа към него. Защо не е да видим в скоро време матч между Кубрат Пулев и бившия световен шампион Николай Валуев. Нека да поиграе, нека да направи още 2-3 матча, да събере достатъчно опит, достатъчно увереност и вече ще бъде време да го видим в голямата игра. Вече започваме да броиме потенциалните следващи съперници на българина. Само да ви кажа, че на тази гала вечер, която е в Дания, която в момента наблюдаваме пряко по Нова Спорт, малко по-късничко на лига ще се качи Ивендър Холифилд срещу Брайан Нилсен. Официалното решение. Обявяването на победителя безапелационно в този матч. В петия рунд технически нокаут Кубрат Пулев. Страхотен подарък си направи Кубрат Пулев за своя 30-ти рожден ден и за всички български фенове на бокса. Отличен успех. Заслужено се поздрави с него. Започна малко колебливо първите един-два рунда,